Здравейте, хора! Това е на BitXCraft. Имаме голяма изненада, имаме XP ферма за зомбита. Аз съм Чикан! Той е Дрейвън. Да, напишете скинсет Дрейвън и ще ви излезе това. Вече имаме XP ферма за зомбита. По-скоро е айтъм ферма. Някой има ли кирка да го изкопай сега този камък? Кое бе? Аз. Ела, Кой камък бе? изкопай го, Гиров. Не. Изкопай го. Аз го искам. Да. Чакай, аз... Както виждате, фермата е напълно безопасна. Фак. Не ми вземайте нещата. Те са паднали в копъри. Да, ма не ми вземайте от честа. Фол труе, Марто. Какво да сложа? Reset фол труе. Нали слагаме долу и ти Спенсър, аз съм взел. Сложи ли? Какво ще слагат? Ами не още. Кажи ми като. Аз... Киров ни дей бе. Какво? Ела. Рес... Сет... Флоу... име на реса. Не искам. Какво? Стана ли? Не. Рес, сет, не сет. Сет. О, Така пък въобще не става. Не вземете, вземете. Опа, ето що не е станало. ето рес, сет. Стана. Може да А. някакви ми са паднали с чест. Не е станал, човек. Станало е. Ти в кой си? Диаманти на кирка. Ама ти къде искаш? В кой? А. Къде? Ти къде си? Горе ли си? Сега? Да. Сега какво правиш? Ами исках да се хвърля. Искам сега водата да... О, фак. О! Ъгълчето не е намокрено. Пилер. Да. Ай сега, отиди си. Аз съм я спрял, тя пада. Ами, мега шибанут. Пада. Тя пада по-бавно. Колко стакове сме събрали? Събрали сме... някъде. Не мога видя от тъпата вода на Митко. Тя си свършва се. Доста е. Оф, как ще направя... Сега Мартини, кажи ми как ще направя Спенсърите, като те... Сложил там стълбичката. Каква стълба, бе? Ами, то пак точно там... Ето тук ще го махна. Ето тук ще го махна. И какви диспенсъри ще правиш? Господа, нали искаше? За Те после. сбутва експито. Да. Да ти кажа, то много XP не пада. Карай. Така. Кики... Лака. Кики, лак. Кики лака. Кики лака. Това е Кики лака. Кики лака. Ето ми го редстоуна. Марто, Какво ще правите тук? Ми, автоматично му за XP. Автоматично. ето го. Няма скинсет бой. Стана ми ясно. Защо? Няма... Да лъжа. О, то свети! Скинсет Дариус. Аз съм Дариус. С гадното... Чакай тук да го направя. Сега как се качваме? Ще сложиш една стълба, бе. И къде? Той, който е щупил няма стълба. Тогава да пъхна по една кофа. Не мога да я... мога да я сложа. Да не можеш. Стой, бе. Аз сега не разбрах какво искате да направите с това. Тук ще го изкопая просто за да сложа. Отивам до хомето да взема. Хоме. Хоме. Така съм го кръстил, бе. Абе, що просто не направите ръчката тука?
А? Как така тук? Еми, ей, тук е, ла. А къде пискате? Просто Еми, да по... ръчката, де я знам, ръчката е тук, вие прекарвате стори Питъра. Карай, бе. Хоме, Аз спам. тук малко неща. И тук наливаме. Ша. Само трябва да видим системата дали работи. Не работи, стана автоматично захранваща се. А, ладно, успях. Работи иначе. Ма едната вода въобще не ще я се маха. Еми, те те... Зато някой е поставил вода. Той някой е поставил вода. Не. Да. А, да, ами не съм аз. Я сега пробвайте. Ами ти пробвай. Аз съм вътре да ти казвам. Спри ги. Добре. Виж, ето тук може да... Спри ги де. Искам и това и тук да го сложа, да. Чакай, сложа един бутон. Я ги сприте, бе. Спирам ги, бе. Ами, Така. Гиров, мръдни. знаеш какво ще е готино? Някак си да може да задействаме отгоре. То не спира. Чакай, чакай. Перфектна. Меко каза на перфект. Да, то ние сме направили безкрайна вода. Не знам как става безкрайно. Еми, казвам, че не... Има... Нами... Да. Ще ми става, бе. Ами не знам, пък им... Чакай, да, ето и нещо сега ще го пробвам. Да ти кажа, има пълни кофи с вода вътре. И така му е крадем вода, бе. Смена от фейка. Ти не си плати водата. Ще потърси. Не, това тук трябва да се... Митко, нищо не става. Напиши reset redstone try. Reset? Redstone try. Случайно тъй да пуска. Пусна я, да. Ами... Стои вечно. Как се пише Redstone? Не ви, къде слагаш ръчката? Гиров, какво си направил, бе? Защо? Репитъра тук не трябва, бе. Ето така, бе. Ето ще работи. Redstone. И това го... Това съм го написал с... Да, празни са кофе. Готово? Ама чакай. Разбрах го, Ма то не спира. разбрах го проблема. Давай. Да. Аха. По средата има празна кофа. Ай сега, сми ги. Сми водата. Как? Сни, бе. Някой, Не, бе. някой, е Отсмете бутона. някой е махнал бутона. Или... Гиро. Бе, ето го. Мис- Толкова ли е трудно да го видиш? Не го виждам! Ето го! Лад. Нищо не стана. Не, по средата има вода, като... Чакай, ще махна водата. Ах, тая система. Пак натиснете бутона. То... натисна го. Разбрали проблема? Не личи. Едва ли. Така ли се спира вода? Вейк... Вече може да слага кабел. Вейкато. Чакай, тук имам кофа с вода. Вейката. Чакай. Спирам системата. Постави Марто вътре водата, аз отивам в памет. Вейкат. Какво да направи, че е бъгната системата? Тоест, не от мене. Вейкато. Какво направих я? Живееш. Вейкато, това много е такива. Имал съм 1400 пари. Аз имам 6. Така... Да, Ето, вейкато. И защо тук има вълна? Така. Ето защо. аз защо не съм в пермишъна? Как така? Този не съм. Защото е отделен. Мятвай. Какво правим нещата? Оформям нещата. What? Респ сет, нали?
Да, името на Рес. Обчайцвам са Рес Прес. Респрес. Ей сега. Ето готово. Да. Ау! Ау! А! Ау! Удар ме! Стискаш в А! Законно уби. Не съм те убил. И че с килаура. Ето Зик... Не съм с килора. Зик... Да, аз не съм. Зик изгорял до смъртта. А? Зик изгорял до смъртта. Ето не съм аз. Аре дай. Айде на митко системата. Айде на вейкато. И не се спря. Не, то средния го махам. Я първо дай да спра водата. Спирай водата по средата. Ей, че си добър. Вейка, Я го спре. бе. Как искате го, Гиров? Аз стана. Да, по средата го махам. Гиров, А, добре, добре. Спира се. Готово. Шефа. Готово е. Някой ще отиде... Чай бутон... стрига ми са айтемите. Най-накрая с година Абе, отишли са в честа, бе. Не, тук като от на водата. вейка се оправи проблема. Отивам да пускам зомбита. Пускай, пускай. Аз Хоум. А, що умират, бе? Ами, защото... Кой искаш? Що умира, да? Ние ще са живи. Може би, защото няма Не, вода. я пусни брадва отгоре. Пускам. И това пускам. И това пускам. Долу. Хоум. За да събера доста дърво. Доста. Колко? 5 или 6? Стака. Да, стака. Сега е нощ. Става опасно. Аз се сещам, що става опасно. Вечерта са пръва замка жена. Вечерта не мой ма познаеш. Само вечерта ли си жена? А пък през деня си козел. О, Не, през деня съм момче. жена. Гиров, дай малко дърво, като дойдеш. А, то тук мога дърво. Аз вече 15 дърво имам. То спега, бах ти богаташа. Що мога? Митко, ще направиш ли още честове? Да, бе, аз тук правя сега. Крап често, бе. Буквално те сега се прехвърлят. Знам. И джампинго. 3 стака и колко имаме? 32 вече. 4 стака и нещо. Не знам как... Чай ще сложа стълби направо. Не, бе, още това е малкото. То просто не го направим с вода, да се качваме. Защото така. С табелки и вода. Така. Виж, горе може да направим един снежен човек и да падам просто. И да падат така. Имам още телефони. А, падам микрофон. Чухме. Вече ще... Кога не знам как ще бъдеш джамп. Вече ще... Вече един стак и две, и три, и четири, и пет, и шест. Готово, всичко сме прехвърляли вече. О, фоните ми трябва да е. Кошо.
Това ми трябва, ще направим печки тук. Така. Аз се спомням при честовете. Браво. Това е тая сложна система, Система ли? Систем. Система. Как се качваме? Как се кача? Как се кача? Иди за тест. Да не съществува. Вау! Айде, готово. Те стълби вече се използват пълноценно. Аз питах админа, продаваш ли спанери? Не! Е, Какво? Питах админа, продаваш ли спанери? Не! що хоче. Питам го, има ли, продават ли са спанери? Никой! Никой. Е, тук стълбичките си. Митко, вред ли си, бе? Какво правиш? И аз го знам някои сложни системи с хистеми. С хистеми ли? Хис. Айде вече не може да се качваме. Отсечи ти краката. Между другото, Митя, забеляза ли как, че... Ей, тук има няколко, айде ми, и тук има няколко. Тук има няколко и тук има А няколко. тук къде отиват според тебе? С хис. С хистема. С хистема. Дайте помагайте и за ти. Аз отивам да направя нещо. Геров, Какво? е така. С хис. С хис. С хистема. Марто даже е малък. Ко ми е малък? Ми, аз точно за това и сега исках да направя още един. Обеден? Обедно. Никогда. I'm О, об. Ти не знаеш български. I'm обединен. А, Какво? Еми, ужасен. Ти не си българин, а си циганин. То циганите знаят повече български от тебе. Оспорваме. Как не е? Мръдня. Чули човека? Какво? Мръдня. Мръднале! Да. Така ли? О, фак! Какво стана? Паднах. Тук който отиде. О, чакай. О! XP. Как са те стълби тук? Аз ги сложих. Продаваш спалдени? Не. Никога. И кой са от тия торчови горе, бе? Аз. Гадняр. Що? Бъди вейка. Не бъде вейка. Да. Логика, нали? Какво не бъди? Гаднер! Не бъде вейка. Ако бъда. Ще бъдеш. Ако си дал, Не си дал. няма да ти спирам на врата. То една глава на зомби не падна, бе. Кое? Какво става, като затвориш на гив по скайпа? Става ти леко на душата. И не е Ето XP-то така ще го изпътва. О, готово. Системата е готова. Митко, не Митко, Геров Майнца от така. Ако обичаш. Значи системата съм направил. Их, забравих най-важното. Какво? Стълбич. Сещото ми са. Свърши. Свърши. Можеш... Ти пак си сол този бутон тук. Ми да. Няма да се размоташ до там. Аз тук... Аааа! Ай, не мислех да има ти... Да, бе, видях ти къщата. Какво аз не бях... Не беше готов, нали? Ще стане готино.
Прас. Прас. Не натискай бутона. Не натискай този червен бутон. Също че си. Не знам. Митко, да ти имам и на сложните системи. На своите системи. Ти ли харесва, бе? Като някой пирамида. Имаме почти 5 стака. Някой ще... Някоя пирамида деца разделя на две. Ето тук ще направя още фуники. Що бе, бате? Не да питаш. Ами питам бе, бате. Не знам. Аз май ще маем го. Не отива изгиров. Добре, ела... Аз ако имах повече време ще да направя. Добре, елате да свършим клипа, елате горе. О, то. Чакайте. Ти 5 минути беше, бе. Изчакай 5 минути. О, зомбито се спам. 5 минутки няма да участваш в клипа. Не мога да намеря такова да такова. Той не е мрял. Вау! Той не Той има. не е умрял, ма. Да, логика. Кой е машибна? Там се начат тя опара. Шиб. Кой ме шибна? Не е наш. Громко прекаш. Няма стигнеш. Няма. Видях, че... Основното не видях. Прочете ли Марто? Я. Аре дай прими. Чакай, дай пак. Аааа! Кодечета, къде си го написал? Търся циганета да грифаме Викта. Ами искам пак да кажа. Вик... Да кажа оттам. Аре! Някакъв се... Къде си? Оттам! Който е? Ко правиш, бе? Който е, бе? Айде, така е по-дизайн. Така е по-добре! Ето. Това прилича на... Майкът. Пенис? Ей, ще изпаркурим. Ааа! За кого направи това, бе? Защото е дизайнер. Аре! Ти ли го стърши това? Не. Динко! Марто. Майката! Аре, идвай да свършваме клипа. Аре, Гиро, давай. Дали падне? Дизайнер си! Падам! Ай, ще трябва да се търсяйте, бе. Това... Какво ме... Бързо чупиш, бе! Спри са! Ти се спри. Аз! Ко правиш там? Еми, искам да отида до там! Защо? Защо искаш да отидеш там? Да, за пътя. Ето ми ги се моите. трябва да търсайте ми те! Честването. Да, но не ми по-сложната система! Аз Много си дразни! Какво дразни теб? Моята сложна система. Добре, кой ми е взел армора? Виж си честването. Няма ги! Най-долу. Изчакай, Дай то го. още. Те се принасят. Моите са съмънър. И моите са мър. Моите са съмър, да.
Той е моята самот. Да. О, Митко, с твоята сложна система. Чулявитка! Моята сложна система е така. Заветка сложната система. Ето ми ги често. Те идват, бе. Те просто тук са невидими. Ай, сега къде ми е бронята? Ето съмъна. Самонар. Самонар. Как? Как са? Самонар. Кой иска Взимам бонусата. Да, бе. Аз се стърсам. Сега щичка ли нямаш? Айде бе, хора! Еми ти с тъпите... Какво? С тъпите неща и с намитко сложните схеми. Добре, искате ли направо да свършвам аз? Не бе, аз имам. Ми давай също. Ай, чао, Гиров. За кого? Защото не идваш. О, Айде, ми те Това идвай. направи, че аз имах Какво имаш? диамантени... Аз мисъл имах меч Много. диамантен съмър. самонар. Си ли си го намерил? Не. Аз съм си го взел. Там много сложно да напишеш колко сега ще кажа. 8 буквички. Ла, ах на мама момчето. Ей, той го хейтвайте. И той е още повече. Ето ми ги нещата. Знаеш какво ми пише Симеон? Момиченце! Не, знаеш какво ми пише Симеон? Симеон пише дигни бе, пържен картоф. Шиши Миши. Мартини, как се казва този скин? И ми вика Шиши Миши. Мартини, как се казва този скин? Не знам. Тогава как си го намерил? Какво си ти? И пистол. Мите, спирам го без тебе. Идвам, бе. Давай, човек, давам ти 10 секунди. 1, 2, Аз влизам с 3, телепорт. 4, Ето има 5, телепорт. 6, Добре, 7. телепортни го, Марти. Ай. Това, ла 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 ла. Сега ще го телепорт. What? Как сега са пред? Джампа. Ще ми тринко. Аз съм по средата. Айде, маница, Гиров, спри се. Айде, гледайте насам. Къде е? За комах. Айде, гледате ли? И хора, това беше... Това беше... Всеки да хвърля по нещо. Абла. Аре, пак. Абла.